Žemė lauvais, kaip pat. Да те не ги идват тия семки, бе, те не могат да ме ръкат. Няма грешко, да. Ето! Глед, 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 са. Ето. Дам това да хвърля. Айде, пърги. Айде, дай ми ръката, бе. Тя трябва да изпитиш ръката. Лодка без кръмчия тук. А? Не са избочени. Ешка? Капитана на вода. Thank you.
Жене! Well, the memory.